Добре, днес ще разгледаме доста странни неща. Ще се върнем назад в историята, за да видим някои от най-нелепите, най-абсурдните и, честно казано, срамни начини, по които хората са си отивали от този свят. Подгответе се, защото предстои една колекция от исторически фейлове, които са си направо за невярване. И знаете ли, като чуете тези истории, със сигурност ще се замислите, дали пък живота ни днес не е на някакъв easy mode. Сериозно, докато ние си ядосваме, че интернетът е бавен, едно време хората е трябвало да се справят с ситуации, които буквално са правили оцеляването, почти невъзможно. Ето, представете си само, годината е 1518. Мястото е Страсбург. Една сутрин се събуждате и просто започвате да танцувате. И не, това не е някакъв танц от радост, това е истински денсбък. Просто не можете да спрете. Минават дни, после седмици, а вие продължавате да танцувате, докато тялото ви не издържи и не получите инфаркт. Защото, оказва се, по това време в Европа върлува така наречената танцова чума. Все едно сте попаднали на бъгав сървър в прокълнато лоби, където героят ви е заключен в безкрайен танц. И така, първата ни категория, нека я наречем когато RNG-то атакува. За тези, които не са запознати, в гейминга RNG идва от Random Number Generator. Накратко, това е чистата, абсолютна случайност. Онези моменти, в които съдбата просто решава да нанесе удар без никакво предупреждение. И да, това може да обърне цялата игра или целия живот. Ето един, класически пример за лош късмет. Говорим за 456 година пред нашата ера и за известния древногръцки трагик Есхил. Човекът си се разхожда, когато изведнъж – бум! Орел изпуска костенурка право върху главата му. Оказва се, че орелът просто е сбъркал плешивата му глава с удобен камък, на който да си счупи черупката. Край. В гейминг терминологията това е перфектният пример за критичен удар от околната среда. Просто боговете на случайността са хвърлили заровете и Есхил определено не е изтеглил късата клечка този ден. Или пък това. Представете си, че сте дърводелец в средновековен кралски двор. И сте толкова добър, че създавате хиперреалистична дървена статуя на крава. Толкова реалистична, че истинската крава на краля се чувства застрашена, напада ви и, край на играта. Да умреш, защото си прекалено талантлив. Ето това е чист, непредвидим RNG в действие. Добре, но не винаги става въпрос за чиста случайност, нали? Понякога проблемът е в самия герой. В следващата ни категория ще разгледаме точно това. Как най-силната черта на даден човек, неговата най-висока статистика, по ирония на съдбата, води до фатален край. Да вземем, например, древногръцкия философ Хризип. Един ден си седи в градината и вижда как магарето му яде смокини. Тази гледка му се сторила толкова смешна, че той започнал да се смее и се смял, докато не получил инфаркт и не умрял. Сериозно. Човекът може да е бил философ, но явно статистиката му за чувство за хумор е била толкова висока, че просто е претоварила системата. Буквално е отключил постижението, умрял от смях. А ето и още два класически примера. През 1567 година австриецът Ханс Штайнингер, който е бил известен с брадата си, дълга почти 1,5 метра, загива, след като се спърва в нея, докато бяга от пожар. Все едно да те победи собственият ти козметичен предмет. А пък 2 века по-късно, шведският крал Адолф Фредерик умира от преяждане, след като изяжда, забележете, 14 порции десерт. Неговата лента за ситост просто е прелял. Може би един от най-трагичните примери обаче е този на композитора Жан-Батист Люли. Представете си, по време на изпълнение той удря толкова силно с диригентската си палка по пода, че пробожда собствения си крак. Раната се инфектира, развива гангрена, лекарите му казват, че трябва да се ампутира, но той отказва. Защо? Защото обичал да танцува. И в крайна сметка умира от инфекцията. Това е все едно да откажеш лечебен еликсир, докато отровата бавно изцежда живота ти. И ако си мислите, че подобни абсурди са останали някъде далеч в миналото, грешите. Оказва се, че дори в по-модерни времена енджинът на живота все още е пълен с бъгове и всякакви неочаквани грешки. Да, говорим за Джак Даниел,
Точно този от уискито. През 1911 се опитвал да си отвори сейфа, но забравил комбинацията. Ядосал се толкова много, че ритнал сейфа с всичка сила. Резултатът – счупен пръст на крака, инфекция и смърт. Това е най-класическият рейдж куит, само дето в реалния живот, както знаем, няма бутон за прераждане. Сега, числото 1,4 милиона. 1 милион и 400 хиляди. Запомнете го за момент. Какво ли може да представлява? Ами, това са литри. Литри бира. През 1814 в Лондон огромен резервоар в една пивоварна се спуква. И тези 1 400 000 литра бира се изливат по улиците, създавайки истинско бирено цунами. В тази бирена вълна се удавят 8 души. Да се удавиш в бира – това вече е платинената версия на постижението иронична смърт. А сега друго число – 86. Този път не става дума за литри, а за часове. Точно толкова. 86 часа играе StarCraft един южнокорейски геймър през 1999. Без прекъсване, без почивки, без сън, докато не получава сърдечен удар и не умира. Това се казва върховна гейминг сесия. Лентата му за издържливост просто е ударила нулата, а след нея и тази за здраве. Буквално е умрял за грайнда. И може би една от най-големите иронии идва от съдебна зала. Годината е 1923. Адвокатът Клемент Валандигам защитава клиент и иска да докаже на журито как е невъзможно жертвата да се е самоубила случайно. За целта взима пистолет, за да направи демонстрация, който за нещастие се оказва зареден. Той се прострелва и умира пред всички. Това вече е friendly fire на абсолютно ново абсурдно ниво. И така, какво ни показват всички тези истории? Колкото и абсурдни, нелепи или дори смешни да изглеждат, всички те ни водят до едно единствено, фундаментално правило на играта, която наричаме живот. В света на игрите има един термин за това – пермадев или перманентна смърт. Това е онзи режим на игра, в който героят има само един единствен живот. Няма запазени точки, няма прераждания. Когато играта свърши, тя свършва завинич. И в крайна сметка, какво е състоянието на играта? Ами, живота е преживяване с един опит. Няма точки за запазване, няма прераждания. Разбира се, модерната медицина и правилата за безопасност са като пачове, които подобряват геймплея и увеличават шансовете ни. Обаче, RNG-то на съдбата си остава все така мощна и абсолютно непредвидима сила. И така, остава един финален въпрос за размисъл. Кое е по-абсурдно? Да те убие костенурка паднала от небето или да се спънеш в собствената си брада? Историята, както се вижда, е пълна с бъгове и гличове. Така че, може би е добре да се живее в момента, да се внимава, но и да не се страхуваме прекалено. Защото, както видяхме, понякога RNG-то просто има други планове.